Здравейте, приятели! Днеска ще разглоба пред обектива на фотоапарата ми този телевизор, мини телевизор, който вече не може да се счита за мини, но едно време този телевизор беше топ, тъй като той се използваше за охранителна техника или за бебефон, може да се каже също така. Захранваше се с батерии. Тук се поставят батериите в този отсек. Също така външно захранване от адаптор 12 волта се подава и има превключвател за каналите. 6-канален приемник на 2,4 ГГц има вграден в него. Той е специално за видеоохрана е направен. Това е антената на 2,4 ГГц. Води се насочена антена. Ще разглобиме и нея, но нека едно по едно. Почвам от телевизорчето. Нека да видим как е правен този телевизор. Сега ще видите антика. Който не е виждал, сега ще види. Само да видим какво го държи. Да, платката трябва да бъде извадена. Така. И тук купунга към батерийния отсек също трябва да бъде изваден. Този купунг също. Така. И остана антената. Антената направо ще я прережа. Така. Прерязвам. Това е тунера, входа за антената. Приемника на 2,4 ГГц. Това е портативен кинескопен телевизор. Тук този транзистор отговаря за ТХО-то. А това е платката. Тази платка е приемната част за 2,4 ГГц. Преди малко отрязах антената от тук. Това е самия приемник на 2,4 ГГц. По принцип, сега ще пробвам да видя дали е на купунг този приемник или е запоен. Ще разбереме след малко. Да, тук имаме спойка. Може да го извадим, оставям го така. Какво друго да ви кажа? Общо взето, стар кинескопен телевизор, който в днешно време няма за какво да се използва. Нека да видим вътре какво има. Това е високоговорител. Тук е обсега за батериите. Това е купунга, от който излиза от държача на батериите. И сега ще ви покажа и самата антена как е направена. Антената, както споменах, е насочена антена за 2,4 ГГц. Не мога да кажа, че е силно насочена, но насочена. Ето. Говорим за тази антена. Това е антена за 2,4 ГГц. Нека да я отворим да видим как е изработена. Тук е написано ресивър, тук е написано трансмитер. От едната страна приема, от другата предава. Затова е така. Отваряме болче по болче.
И да видим какво ще видим вътре. Каква ще е нашата изненада. Нещо държи. Да. Ето какво представлява антена за 2,4 ГГц. Една печатна платка. Вижте. Това се казва печатна антена за 2,4 ГГц. Ако искате, ще провериме и грубо размерите. Ето, взимаме една линейка. 52 мм е от край до край на платката. Само активната част е 30 мм на 30 мм. Квадрата е 30 на 30. Разбира се, тия ъгли не ги зачитам. Общо взето това е, приятели.